Jones. Здравейте на всички и добре дошли в Roblox. Аз съм Габо от Габо Геймър TV. И да. Става въпрос за играта Roblox. Доста качакинска. Този сервер в играта Roblox е Murder Mystery. Да, Murder Mystery и е много як. Тук има един мърдър, който означава убиец и трябва да избие всички иносънти, обикновени хора. И един от всички иносънти е шериф. И този шериф трябва да простреля мърдъра и да го убие и да спечелим играта. Ако аз съм мърдър, трябва да избия всички, за да спечеля играта. И това е смисъл. В момента зарежда някакъв мап и няма да трейдвам. Ще не съм вляза. Ето, аз съм иносънт, обикновен човек. Трябва да събирам стотинки и да се крия. Съм мърдър, сещам да ми казвам. Шит. Тук е някакъв мърдър. Страх ме. Damn, nigga. И съм събрал 3 стотинки. 4, 5, 6, 7. Още една. И максът събира на стотинки е 10. Почух, че тая мърдър е. Имам чук. Така умра. И вие видяхте пред лицето ми как мърдърът избива хора. Ще изиграя още 4 такива игрички. Играта се е апдейт, нали? Преди нямаше такива графики. Само реалничка е станала, само деца самите и ние сме като лего войни. Да, имаме инвентори, в което може да събираме ножки, да ги трейдваме и да ги печелим от кутии. И съм 3% за да съм мърдър и пак съм обикновен гражданин. Гражданин, да бе. Гражданин, между другото, наистина съм гражданин. Зато е сега да оцелим, за да съберем парички, като сме обикновени, и ако шерифът умре, да му вземем пистолета и да убием мърдъра. Но чуш, че русите е мърдър, защото по принцип те са мърдъри. Повечето пъти поне при мен са били мърдъри. Тоест убийци. Аз скоча тук, че има много народ. Добре, отива някъде се скрих. Мишката ми ще е баба. Ще трябва да сменя. Добре, всичко става толкова бързо. Искам да съм мърдър. Да видите как се колят негри. И да, ето рус. Не знаех, че е рус, само... Значи той стрелва по... Както виждате, да продължим, както виждате, тук има скинове на револвери и на ножки. Майншафт. Добре. Може също да закупувате кутийки, аз вече имам такова, обаче събирам за един ефект на нож. Домашен
любимец е, да го кажем. И пак съм иносент, умрял иносент. Шит, този мап е гаден. И мърдър да почне да ги избива. И съм сигурен този път, че е Гуест. Отида натам да измога. Шит. Някой път шерифа може да простреля невинен гражданин. Тоест човек. Чуйте защо паузирах клипа. Това беше, защото... Мале, той място е много гадно. Ще трябва да гледам, ако имам да я следва. Шит. Там е подозрително. Ей! Стотинка! Дано да не е капан. Да. Убих го, нигас. Помислих, че за миг умирам и дигнах даже левел 45. Мислех, че умирам. И пак беше развал. So easy. Оба. Днеска пък нищо не написах правилно. Трейдвам само като не ми трябва. В момента всичко ми трябва. Кинчетата са доста хубави. Да, Roblox има доста сервери, не е само този. Ако се питате. Все пак Innocent. След тази игра още една и ако не съм мърдър, няма да е интересно. И ще приключи този клип до тук. Има ни гличнати места. Се оглеждаме назад, защото някой път в момента мърдъра ни се издава. Имам чувство, че е момиче. Защо чувство, че е тая? Защото май тая. Кой да кажа? Моя е грешката. Шо ма следва, значи е мърдър. Иска да ме уби. И аз отивам в място, което... Просто не знам къде се намирам. Отивам в място просто където ме затисна. И най-лесната жертва бях аз. Махни се от глата ме. Ебати мухлито. Остана ни още една игра. Дано сме... Това мислих да паузирам. Остана ни още една игра. Мисля, че... Не дейте BioLab. Просто не дейте. Имам много такива места, в които може да го убият. Обаче глупаците точно за това малко гласуваха. Тарди. Защото те знаят да бягат. Аз тям за своего умея за парички. Бая, ако съм аз мърда, ще покажа кой е шефа. И пак съм Innocent. И между другото има едно място и така, като застанем. Като видите е такова нещо. Шляп. И се гличвате вътре. Нещо като хайден шит. Какво пише?
Много и на слънце. Колко места трябва да не ме разстреля. Айм шериф. Много такива шерифи отивам при тях уж да ме пазят, те малумците ме убиват. Но за стотинката оставите ме намера. Когато купя мишката, която мисля, че е хубава, ще може би направя ревю. Защото и тук да са събрали колко хора. Ще паша така. Който ви следва в този сървър, значи това мърда. Мен така да не очаквам, че и тая. Точно ме не следва. Ако се чух, сега убийства тя. Абе има някой да идва следват и така. Някой да иска катапаси, за да си изгубят револвера. Уай. Сериозно. Ще го имам на предвид едно такова място. Ако се таковате определено... Ето. Чуха убийство, ако убият мен, просто шерифът, който е с пистолетът, е пълен глупак. Тук има един още хайден, втори хайден шит. Ето го. Скрите за той. Опа. Много в момента не ми се мъчи. Се крия. Само разбера кой мърдър и да му набра пистолета там, където трябва. Вече предполагам, че ще умра. Това... Гайс. И другото някой път му е тук да го оцелят. Престои да мини ножка. Шет. Свърши. Надявам се клипа да ви е харесал. Така може се абонирате да го харесате и да се... да оставите и да ставите на коментарите долу, ако искате. И следите нещо. И да. Самата игра с регистрация се тегли от сайт. Сайта ще е под описанието, откъде изтеглите, откъде се регистрирате и да. До скоро.